Hello, this is our head coach, Peter Hupcha. I'll be translating. If you have any questions, we can start. С оглед на състоянието, в което се намираме ние, нали, всички знаем, че наше първенство още не е започнало. Мисля, че футболистите се раздадоха до край. Regarding the thing that we still didn't start the championship, we played a good game and the players gave the best they could. Чисто футболно съм сигурен, че отбора може по-добре да играе. He thinks also that the team can play even better than play today. Но както казахме, на с оглед на ранния етап, сме доволни от пълното себераздаване на отбора. And because of the thing that you know our champions still didn't start and we're in pre-season, he thinks they played a pretty good game. Може по-добре да бъде и в едното и в другото отношение, казах. Както и физически, така и технически, при всички положения можем да бъдем по-добре. И то няма как да бъде друг, по друг начин, след като сме тренирали само две седмици и половина. Провежа. He thinks that the team played good and he's satisfied with what they gave today. But he also thinks, like he said, that the team can play better and he expects the team to play better in the next games. Ми ако прибавим към досегашните проблеми и това, че имаме няколко 5 нови футболисти в отбора, много е трудно да бъде да кажем, че отборът е сработен както трябва. Сега, едно нещо е много важно за мен, а това не е кой вкарал головете, важно е как се представя отбора. Хубаво е, че всички се постараха максимално да паснат на отбора. Our coach said that we have 5 new players in the team, so it's hard, it's so early, you know, to expect them to play good together and to know each other that well. But he's satisfied with what they are giving until this point, and that's it. Няма как да не сте доволен от резултата, чиста победа с 2 гола. Имате ли притеснение, че това ще повлияе на реванша? Аз и в момента имам притеснение. Едно нещо от тук нататък, плюс тренировките, които ще направим до втория матч, едно нещо е много важно за мен и то да не допуснем някакво подценяване. Това ще бъде голяма грешка, ако подценим отбора на Атланта. The question was the result was 2-0, but is he still worried about the next game? And he said, of course, you know, 2-0 is a good result, but you can never know. You can't let your guard down. You need to be focused and concentrated and to play like the first game. So, if you have any questions, other media. Да ви кажа честно, не съм мислил въобще върху следващия съперник и няма и да мислим. Разбира се, че ще имаме хора, които ще се занимават с тая работа, но ние ще се концентрираме изцяло върху тренировките и върху втория матч с Атлантас. The question was about the next game eventually against Brøndby, but the coach said we are not thinking about that game yet. We still need to play the second game against Atlantas and after that game we are going to think about the other games and the other opponent. You don't have any questions? Okay, thank you.